Ай! Колко видео не са? Не се облизвал. Не знам. Има ли клиенти? Абе, ти като пикаеш следно, че се реши ли, братче? Пах му, мама, къде? Не. Ти пиката ти. Леско, ато полоза малко. Ключовете са тук, ато полоза малко. Да фаниш ръчната. Скоро сте лос. Бати ма етапа направо. Това може да жали спуска. Какво се смееш, бе? Тя по устата се крие, все че нещо си му... Леско! Трябва да са в неделя. Та бъркалка можеш ли да убереш? Виж Стига. някой ученичка се закупчава отгоре. Студено ли те? Не, 50 кг? 60? Пробай. Няма се качи на колко държи. Аз ще кажа колко ще държи. Имах една приятелка по-пълничка така. Меката мебъл наричаха, меката мебъл. Оле! Една приятелка имах, много там. Не, Приятелка имаш. Приятелка, бе. Нема харенци. Кой кого е беше? Тя пак баш много да си има. Като тупнем да кшербепи не се... Да разберем гостуване ли играхте. Да потупнем пушким вече. И да излезне... Да се види къде е дупчицата, иначе... Търсиш ли? Па те дебелите така, иначе... Мореплавателя. Не сложиш ли бъсно да ръснеш, да видиш са по-дебелички. А като не Мога да етап. намериш дупчицата и си слага бързо. Я! Стига. Абе, стига сега. Нека донеса Ти само четири. говориш глупости цял ден. Не те... Сгъбли. Сгъбя, да. Малко аз няма да пей. Ще намеря да става. Брашно. Шум като тя сега не пише кавал. Затвор с максимална сигурност. Престъпник очакващ освобождаване.